Здравейте, любители на модата! Днешният епизод на Discovering Fashion в ефира на Code Fashion TV ми се иска да започна с една легенда. Помните ли скулптора Пигмалион, който се влюбва в изваяна от него статуя на жена от слонова кост? Толкова е запленен от красотата й, че моли богинята на любовта, Афродита, да я съживи. Днес ще си говорим за един подобен, съвременен Пигмалион. Ливанецът Зухер Мурад, който със сигурност обича жените, но без да има нужда от помощта на Афродита, успява да съживява красотата им с всяка своя нова колекция. Творенията на Зухер Мурад вече няколко десетилетия представляват един своеобразен съюз между ориенталския лукс и западната елегантност, който е по вкуса както на кралските особи, така и на холивудските диви. Именно Зухер Мурад е името, което те спрягат като мантра, когато става въпрос за приказни рокли, за червени килими, изпипани до последното камъче, бродерия или детайл. Как обаче момчето от Ливан се превръща в краля на червения килим, е време да разберем сега. Зухер Мурад е роден през 1971 година в Ливан. Още от малък иска да създава разкошни рокли за жените и постоянно рисува модели на хартия. Докато приятелите му се играят с колички и самолети по улиците на древния римски град Рас Балбек, 10-годишният Мурад е постоянно зает да скицира рокли. Днес той дори не си спомня дните, в които не е държал моли в ръка. Първата си рокля създава на 14 години за най-добрата приятелка на сестра му, на която предстои годеж. За събитието той скроява рокля в прасковен цвят на едри гънки от муселин, която предизвиква истински фурор. Именно тогава той решава да се занимава с моден дизайн като кариера. Открива бутик през 95-та. С първите пари, спечелени от поръчки, семейството му се мести в столицата на Ливан. През 97-ма година създава модната си къща и отваря ателие в Бейрут. Пробива си път в света на модата, като побеждава в различни дизайнерски конкурси. Придобил опит в родината си, Мурад заминава да изучава изкуството на висшата мода в Париж. През 99-та година брандът Зухер Мурад се появява за първи път на международен форум Alta Roma Fashion Week, където изумява всички присъстващи с богатите си туалети, скъпи тъкани, сложна ръчна изработка и женствени силуети. Класика, блясък, иновативност, елегантност и дискретен сексапил. Всичко това впечатлява света и прокарва пътя на Зухер към международната модна сцена. Събитието, след което обаче всички започват да говорят за неговата марка, е дебютът му в Париж през 2001, когато представя колекция в рамките на седмицата на висшата мода. След ревюто всички модни издания сипят суперлативи за Мурад и неговите творения. И не случайно. Туалетите, които той представя тогава, са наистина великолепни и се отличават от останалите по своята грация, невероятни силуети и магична комбинация от цветове. Роклите са сравнявани с дрехи на египетски принцеси и гръцки богини. От този момент звезди от първа величина започват да търсят туалетите на Зухер Мурад за появата си на престижни светски събития. Първата му линия Ready to Wear стартира през 2005 година. Създаваните туалети в рамките на готовото облекло са по-семпли и по-подходящи за съвременните мегаполиси, но не по-малко красиви и удивителни. През 2007 дизайнерът открива парижкото си студио Maison de Couture в така наречения златен триъгълник на френската столица. Брандът се разраства в Европа със създаването на подразделения в Италия. Там е пренесено производството на готови дрехи и вечерни облекла. През 2012 щаб-квартирата на Зухер Мурад се настанява в 11-етажна сграда в Бейрут. През същата година дизайнерът разработва гардероба за световното турне на Дженифър Лопес под името Dance Again Tour. Певицата се доверява на дизайнера и за Met Gala 2010 и церемонията по връчването на Златен глобус 2013. За случая тя избира рокля от сватбената колекция на Мурад с шлейф в цвят слонова кост, обшита с бяла дантела и маниста. Популярността на ливанеца нараства до толкова, че през февруари 2014 е пусната кукла Зухер Мурад Барби. За нея е създадена рокля, умалено копие на тази, с която Блейк Лайвли блести на премиерата на филма Особено опасни. Зухер Мурад Барби влиза в серията Gold Label и е пусната в тираж 7500 екземпляра с цена $75. В списъка с звездни клиенти на Мурад има над 4000 знаменитости, между които Тейлор Суифт, Шакира, Катрин Зита Джонс, Кайли Миноук, Алесандра Амброзио, Бионсе, Парис Хилтън, Кейти Пери, Фърги, Иванка Тръмп, Ева Лунгория. Нина Добрев, Кристина Агилера, Ванда Снайкс и певицата Джуел бяха с облекла на Зухер Мурад на наградите Еми през 2010.
Една от най-красивите булчински рокли, дело на Мурат, бе приказната екстраваганца, създадена за София Вергара за сватбата й. Впечатляваща барокова бродерия, вдъхновена от стенописите на романски църкви и още по-впечатляваща статистика по отношение на направата й. 5 кг паети, 3 кг перли, 350 кристала, 32 служители в ателието и 1657 часа ръчен труд. Дори принцеси разчитат на неговите творения за най-важните си моменти в живота. И всички те скърбят заедно с Мурат за ужасния удар, нанесен му от съдбата миналия август. След големия взрив в Бейрут, дизайнерът на звездите остана без ателие. Неговият главен офис, локиран в разрушения квартал, недалеч от мястото на взрива, на практика унищожен. Мощната вълна е опустошила всички творения на дизайнера и бъдещето му разработки, както и безценен архив от скици и модели, събирани в продължение на 25 години, от началото на съществуването на бранда. Единствената добра новина е, че екипът и дизайнерът са невредими и започват всичко от начало, защото знаят, че клиентите му чакат неговите приказни творения. Мурат обаче гледа напред и е готов отново да радва жените, които обичат уникалната, изтънчена висша мода. Чрез въображението си е готов да достига до нови висини и самият той казва, че за него границата е небето. Именно за безграничната фантазия, талант и майсторство на Зохер Мурат, за този своеобразен съюз между изтока и запада, за любовта му към жените, за красотата и лукса, днес ще си говорим с Диана Иванчева. Един от най-успешните български модели, покорили световните модни сцени и красавицата, която е имала щастието неведнъж да носи творения на Зохер Мурат. Добре дошла в студиото на Discovering Fashion. Изключително ми е приятно, че днес си тук. Благодаря ти за поканата и за мен е чест да бъда твой гост. Да започнем от там. Каква е първата асоциация, която ти идва като идея, когато чуеш името Зохер Мурат? Красива булчинска рокля или екстраваганца за червения килим? По принцип и двете, но като че ли повече го свързвам с роклите му за червения килим и с всички тези известни диви, които той облича за червения килим, като Дженнифър Лопес, Бионсе, Адриана Лима, супермодели и така нататък. Неговите рокли са като една приказка. Много бродерия, много маниста, камъни и общо взето всичко си е на мястото. Много внимание към детайла, до последното Абсолютно. Камъче. Да, така е. Ето защо номинирани за Оскари, притежатели на Оскари, говорим за актриси, винаги са с Зохер Мурат. Да, абсолютно му се доверяват на неговия стил и на неговия вкус. Като цяло той в едно от неговите интервюта казва, че фактически изработката на една от неговите рокли отнема около 300 работни часа, което ще рече това е някъде около 2 месеца. Изключително много труд. Дори казва, че и някои от неговите шедьоври стига до 1000 работни часа, което е вече наистина. Ето защо са и с такива цени. Да. 5-6 цифрени суми. Имала си възможността да носиш подобни творения в централата на Зохер Мурат? Как попадна в неговото ателие? Това беше в далечната 2010 година, когато заминах за Ливан. Аз си спомням, че тогава тъмън се бях върнала от Милано и тогава майката агенция тук от България ме изпрати да работя в Ливан. И така, той просто имаше кастинг, който си спомням, че не беше наживо, а беше по снимки. На него просто му трябваше един модел, който да облече няколко рокли за проба. Имаше някакви последни штрихи, които той трябваше да нанесе. И като цяло не продължи много дълго време, може би някъде около 2 часа. Обляках около 5-6 рокли и така, това беше моята първа среща с него. Как го усети като човек, като емоция? Много приятен човек, с много положителна енергия. Той е много мил, възпитан, не от този тип хора, които натоварват или по някакъв начин, нали, се бият по гърдите и искат да покажат, нали, какво са постигнали. Даже напротив, той бих казала, че е леко скромен. И е много приятно да се работи с него, защото когато той е наоколо, има една така лекота и спокойствие.
Голям ли е екипът му? И въобще каква беше атмосферата в ателието му? Ами като цяло, то е една цяла сграда, в която на всеки етаж има нещо различно. Ние бяхме специално в неговия шоурум, където той дойде само с много малка част от екипа си. Вече отделно предполагам, че в цялата сграда има адски много хора, но нямам представа, нали, като бройка точно колко са. Всъщност това е света е светих на бранда Зухер Мурат. От белия лист до приказната рокля всичко се създава да, там. Абсолютно там, точно в тази сграда. Там е всичко и ателиета, шоурум, магазин, офиси, абсолютно всичко от А до Я. На какво се дължи този успех на ливанските дизайнери? Има нещо във въздуха, в атмосферата на Бейрут ли, че създава толкова талантливи дизайнери? Ето и Елис Апел от там, и Зухер Мурат. Много интересно. Аз преди да замина за Ливан, нищо не знаех за тази държава, но много интересно научих, че и въобще усетих, че те са един народ, който много културен, възпитан и много добре образован. Образованието, както знаем, е много важно за един народ и въобще за една личност, за да може да се развива. Те още като малки в детската градина започват да учат френски език, което им е като втори майчин език. Те случайно казват за Бейрут Париж на Близкия изток. Да, точно така. След това вече в училище, когато са по-големи, е абсолютно задължително да учат английски и общо взето няма човек, който в Ливан да не говори тези три езика. Смисъл родния плюс френски и английски, което за мен е едно много голямо богатство за техния народ. И предполагам, че това води и до това, че те са толкова добри в много работата неща. Си. В работата си. Като не говорим само за дизайнери, аз съм работила и съм снимала каталози за грим, каталози за прически и мога да твърдя, че може би най-добрите гримьори в света. Изключителни таланти, наистина невероятни хора. С усет за красота, за стил, да. Изтънченост. А и това е фактически сферата, в която, нали, аз съм работила, до която аз съм могла да се докосна. Нали. Вече не знам, предполагам, че доколкото знам и съм чувала от други ливанци, че те са много добри във всяка една сфера. Всъщност, творчеството, творенията на Зухер Мурат и на Елис Апел, можем ли да кажем, че са един диалог между Близкия изток и Запада? Да, можем да кажем, защото Ливан е една много, как да кажа, отворена, смисъл като цяло е нация, която е отворена към новите идеи и към това, което се случва в Запада. Те определено следят модните тенденции. Ако видим, примерно, хората, които се разхождат по улиците, те са нищо по-различно от това, което ще видим тук или в някоя европейска столица, изключително модерно облечени, жените държат на външния си вид. Ако, примерно, разгледаме техните обувки или чанти, определено тачат модата, със сигурност. Така че те са една страна, която наистина може би е прехода между изтока, изтока и запада. И може би още нещо, което е важно да се каже, че те, по-голямата част от тяхното население са християни. И може би там, както може да видим джамии, така има и църкви. В смисъл това е един, как да кажа, микс. Микс от култури, да. Аромати, стилове, които да. Намират израз в модата и в творенията на подобни да. Дизайнери. Абсолютно. Като един мост между Близкия изток, където знаем, че фактически там е много, всичко много строго. Те държат много на религията си, която е, нали, мюсюлманската религия. И вече един преход, може би тази държава е наистина един преход към Запада. Когато става за въпрос за приказни рокли, за червени килими, именно ливанските дизайнери сякаш наистина са най-добри. На какво пък се дължи това?
Предполагам, това, което аз мога да кажа, което усетих, нали, когато носих негова дреха, е, че една жена се изключително много добре се чувства в такава рокля. Също, от много малки ние мечтаем да бъдем принцеси. И в такава рокля най-вероятно се чувства жена като принцеса. Да. Абсолютно. Те умело успяват да подчертаят женствеността и сексапила на една жена. Пък ти знаеш, че колко е важно за нас, ако се видим в огледалото и се харесаме. Вече това ни повдига самочувствието и ние просто разцъфтяваме. Така че предполагам, че това е едно от нещата, които наистина ги кара да са най-добри. Да искат точно с тези творения да се покажат в най-важните моменти от живота си. Ти си имала щастието неведнъж или поне веднъж да носиш подобна рокля. Винаги ми е било интересно колко тежи една рокля с 3 кг перли, маниста, камъни. Тежка ли е? Трудно ли се носи такава рокля? Като цяло, неговите рокли, или поне тези, които аз съм носила, не са от най-тежките. Като цяло са съобразени с човешкото тяло. Разбира се, една жена трябва да се чувства първо комфортно в дрехата, която носи, за да може да бъде красива. Така че не бих казала, че са чак толкова тежки. Да, може би има някои, които са по-тежки, но не чак толкова. Най-скъпата рокля, която си носила? Негово? Със сигурност е негово, да. Да, със сигурност. Аз съм работила и за много други марки и в Милано, но със сигурност неговите рокли, като имаме предвид, нали, какви са цените. Да, цените със сигурност е негово. Имаш ли любима колекция? Да, имам една. Всички са ми любими, но може би една остана в съзнанието ми. Това е пролет-лято 2018 година. Направи ми много голям интерес това, че той съчетава там индиански мотиви. Да. Черно-бяла, да. Имаше много-много интересни комбинации от цветове, пера. Пера, много да. Пера. В самата дантела можем да видим стрели, лъкове. Да, да. Много беше... Косите, мисля, че на моделите бяха също така с стрели моделирани. Много, много индиански. Не знам защо на мен много ми харесва тази идея. Много различна и беше... от стилистиката на Зухер Мурат и на Ели Сааб. Да. Много различна. Много излезе извън комфортната си зона, защото знаем и два и Ели Сааб, и Зухер Мурат, повече камъни, повече блясък, повече перли, изведнъж нещо много различно. Да, така е, нещо много различно. И даже си спомням на самия подиум, имаше едни бамбукови големи прътове, които така бяха пресечени, които пак напомняха на индианска палатка. Да. И беше, не знам защо, много ми хареса тази комбинация между индианското и целия блясък, който култури, той показва. Които той смеси. Да. И ако трябва да направим един паралел между Ели Сааб и Зухер Мурат, смятам, че Ели Сааб показва и малко повече сексапил и малко повече от западната култура. Или американска, европейска, няма значение, но повече от западната култура. Ами аз много ги намирам сходни, но да, може би да. Има все пак някакви разлики, да. Коя от големите звезди, холивудски или музикални диви, ти е направила най-голямо впечатление с рокля на Зухер Мурат? Ами, със сигурност е Дженифър Лопес. О, да. На Мет Гала? 2010-та? Тя като цяло толкова много се доверява на него и на всичките и сценични костюми, доколкото знам, за турнета и за концерти, тя ги прави с него. Даже тя също участва в... смисъл, тя казва какво, как си се представя и той общо взето изпълнява нейните идеи. И разбира се, тя винаги на червения килим, почти винаги е с негова рокля, която е, да кажем, от последната му колекция, което е също много. И на мен много ми харесва. Умее да ги представя Дженифър, творенията на големите дизайнери. Да, така е. Искам ми се да споменем все пак, да, предаване за красота, за мода, но все пак да споменем и тази трагедия, която миналия август се случи в Ливан. Смяташ ли, че след... подобен апокалипсис направо, те ще успеят да се възродят от прахта и отново да станат малкия Париж на Близкия изток.
Да, вярвам в това, защото няма да им е за първи път. Както знаем, войната, която е почнала още 75-та година и продължава до 90-те. Почти Бейрут е сринат до основи. И те успяват да възобновят абсолютно напълно целия град. Аз когато бях там, това, което много ми направи впечатление е, че това беше все едно град, който беше построен вчера. Всичко беше толкова чисто, перфектно на мястото си. Улиците, тротуарите, всичките палмички, цветенца, абсолютно невероятно, даже модернистични сгради. И много, тоест, много отново краси, можем да очакваме като Феникс те да се издигнат отново. Ами, аз вярвам, че това... Те просто знаят как. Имаш ли любима мисъл за модата на края на това предаване за стил и красота? Да, това е една мисъл на Коко Шанел и тя е, че модата винаги се променя, но пък стила оставя за винаги. Така че бъдете стилни. Това е класика, определено. Мисъл, която наистина всички любители на модата трябва да знаят и помнят. Мисля, че с тези думи можем спокойно да завършим днешното предаване. Благодаря ти, че ми помогна да разкажем тази приказка за Зухер Мурад, за ориенталски красавици и принцеси. А още модни истории не забравяйте всеки вторник в 19 часа в ефира на Code Fashion TV.